в поредния моден калейдоскоп на седмичното предаване по Нова телевизия От игла до конец с Любомир Стойков, излъчвано със съдействието на Бакарди и Ив Сен Лоран Вариасион, ще видите. Хармония между мода в облеклото и мода в бижутата. Съвместно ревю на Елизабет Михайлова и Богдана Топлева. Женственост и финес. Колекция на тандемът майка и дъщеря Диана и Ани Найденови. Модерен микс на строгата официалност и разкрепостената карнавалност. Мъжката колекция на Атанас Парушев, сезон есен-зима 98-99. Елегантност, практичност и висококачествени платове. Премиера на Lady Fine в галерия Select и интервю с дизайнерката на Трус 13 Боряна Кардалова. Премиерата на книгата Калинография на Любомир Стойков за Ставри Калинов в галерията за чуждестранно изкуство и модните импресии на Мирослава Бъчварова, Натали Генова и Жана Жекова. Българката има мислене на естет, а Лиз Хърли е перфектен модел за идентификация за всички добре изглеждащи жени. Госпожа Орна Нофабер, вице-президент на Ести Лодер, пред камерата и микрофона на Нова телевизия. Слово посветено на дизайнерките Елизабет Михайлова и Богдана Топрева показаха най-актуалните си авторски колекции от облекла и накити в музикалния клуб Мистер Пънч. Туалетите на Михайлова, която тази година е номинирана от Академията за мода в категорията дизайнер на 98-ма, направиха впечатление с ретро силует и качествена изработка, докато оригиналните сребърни бижута на Богдана Топрева контрастираха с умишлено търсена модерност и пишност на формите. Постановката и хореографията бяха на Анна Пампулова, а спектакълът ревю осъществиха артистите от Националния балет. В столичния бар Амазон своята най-нова колекция представиха известната стилистка Диана Найденова и нейната дъщеря Анна, ученичка в 11-ти клас в Софийската математическа гимназия. Тандемът майка-дъщеря предложи рисувани шалове от шифон, вдъхновени от кубизма и стила на Пикасо, изкусно бродирани ръчно рисувани елеци и артистично решени рокли за жени с неконвенционално мислене. Атанас Парушев удържа на обещанието си пред журналисти преди месеци и представи на голямо самостоятелно ревю в зала трета на НДК своите идеи за облеклото на силния пол за студения сезон. Сред моделите бяха и образците, удостоени с сертификат за високо качество от Института за мода в Кьолн, одобрени за световното изложение на мъжка мода в германския град през август 1999 година. Колекцията на модна къща Парушев, Велико Търново за есента и зимата на 1998-99 година съдържа 70 модела, разпределени в три теми. Облеклата за силния пол са изработени от кадифе, велур, стреч, екокожа, гавардин, кашмир и други актуални за сезона материали. В цветово отношение акцентите са поставени върху бежево-кафявата гама, черното, тютюневото, бордото, маслено-зеленото и тъмно-синьото. Първата група облекла са издържани в полувталени и свободни силуети. Спортни якета, шуби, канатки и термошлифери привличат вниманието на мъжете със своята функционалност и удобство. Делова мода за всекидневието на представителите на силния пол съдържа втората група облекла от най-новата колекция на модна къща Парушев. Костюмите са полувталени и са от 2 и 3 части. Отличителен белег са както вътрешните и външните джобове, така и близките по тоналност десени. Дискретното многообразие е съобразено с модните тенденции и съвременното разбиране за хармония в пропорциите.
издържани по протокола и етикета на модерния мъж, официални и вечерни облекла, ще се запомни третата тема на модна къща Парушев. Саката, смокингите и фраковете са с удължен полуфтален силует. Десените са дюз, рее или са стилизирани мотиви. Строгата официалност на моменти отстъпва на разкрепостената карнавалност. Венец на есенно-зимната колекция на Атанас Парушев е оригиналната поява на 11-годишната му дъщеричка Александра, която между впрочем е и мис Болярка от конкурса за красота в Велико Търново. Боряна Карталова, главен дизайнер на модна къща Трус, Димитровград, се занимава с дизайн от 8 години. Нейн творчески приоритет са бутиковите облекла. Най-големият ѝ успех досега е златен медал и диплом от международния пловдивски панаир Пролет 98. Неотдавна тя показа в Софийската галерия Селект своята най-нова колекция дамски облекла. За премиера на своята най-нова колекция Lady Fine за сезона есен-зима 1998-99 година дизайнерката Боряна Карталова от Димитровград бе избрала приятния интериор на столичната галерия Селект на улица Оборище. Пред отбрана публика и много журналисти тя представи 25 модела, организирани в три взаимно свързани теми. Първата от тях бе издържана в спортно-елегантен стил и лансира костюми от еластичен габардин, каша, шанил и италиански кашмир. Втората тема предложи връхни дамски облекла, изработени от кашмир в бежово, кафяво и сиво с акцент върху екокожите. Една актуална гарнитура за пелерините. Официални облекла от жоржет, жакард, шантунг и италиански сатен включваше третата тема от ревюта на модна къща Трус 13 с главен дизайнер Боряна Карталова. Костюмите са от 2 и 3 части в черно, бежево, кафяво, тъмно синьо и кралско синьо. Саката са с силно втален силует и с орнаменти от сатен. Какъв е стила, който предпочитате и който се опитате да наложите на своите почитателки, на дамите, които ще носят облеклата ви? Много обичам спортно-елегантния стил. Защо? Как бихте мотивирали това си предпочитание? Бих го моделирала просто като това, че аз обичам да се обличам така. Смятам, че дамите изглеждат много елегантни. Освен това, това е стил, който позволява голяма комбинативност. А съвременната дама, която е толкова заета и толкова забързана в ежедневието между бизнеса, кариерата и семейството, има нужда точно от такива дрехи, които да накарат да се почувства комфортно, без да е скована. Обичам много италианския кашмир, признавам си го честно. За есента и зимата, особено за тази година, казвам смело, че италианския кашмир ми е любим, но не на последно място. В момента има някои материи, които са съвсем нови за тази година, които се появиха на българския пазар. Това е така наречената материя шанил, която е между кадифе и плюш, в много приятни цветове на хармонията на природата. Есените. Също така, за по-официалните облекла, обичам да слагам сатен, то се пролича в колекцията. С нашата колекция да направим един подарък на българските жени в това трудно време, наистина да се почувстват изключително обгърнати с любов. Срещата между Стари, между Любо и такава произична личност като мен. Казва, че колкото по-сме намръщени, колко повече се мъчи, толкова сме по-дълбоки, а друго всичко израз на една епидермална повръхност, защото сме усмихнати, защото казваме, че не сме чак толкова изтерзани от това, което правим. Защото повече или по-малко, мисля да е по-лесно.
Националната галерия за чуждестранно изкуство в зала 12 бе оживена от модните импресии на три добре познати на изисканата публика имена – Мирослава Бъчварова, Мира, Натали Генова и Жана Жекова. Повод за шоуто бе новоизлязлата книга «Калинография» – разговори с Ставри Калинов на Любомир Стойков. Водещ на премиерата бе Николай Сотиров, а книгата представи професор доктор Андрей Пантев. В своята импресия о заглавена вятър, Мирослава Бъчварова Мира, известна със своите екстравагантни и експериментални хрумвания, бе дала воля на стихията на въображението си, лансирайки чудат и много симпатичен микс от еротико-театрални ескизи и мотиви, почерпени от скулпторите на Ставри Калинов. Втората модна импресия – пространство на един от доаените на българския моден дизайн Натали Генова, получила златна игла 98 на Академията за мода за цялостно творчество, бе демонстрация на финес, артистизъм и достолепие. Моделите, показани от манекените на каста Дива, наистина се вписаха в пространството на галерията по един изящен и вълнуващ начин. Театралност и пишност, мекота на цветовете и завършеност на формите излъчваше импресията на Натали Генова. Обаятелни, съблазнителни, невероятно женствени бяха моделите, предложени в етюда «Страст» на третия дизайнер Жана Жекова, номинирана тази година за втора златна игла на Академията за мода като дизайнер на годината. Облеклата, изработени от велур и флок, прозрачно и плътно кадифе, изразяваха концепцията на авторката за едно от най-красивите и силни човешки чувства – страстта, магията, която привлича двата пола, дарявайки ги с огромна наслада. Премиерата на книгата «Калинография. Разговори с Ставри Калинов» бе не само повод за празник и веселие. Същината на диалозите между автора и неговия герой всъщност се свежда до идеята, че изкуството е оригинално и автентично тогава, когато е заредено с много магнетизъм, мистериозност и меродавност, когато подобно на произведенията на Ставри Калинов изразява непокорство към ръждивите, към негативните прояви в нашия живот и когато е натоварено с мисията да прави хората по-добри и по-човечни. Впрочем, ето и мнението на двамата, на художника и на автора на «Калинография». Кое е новото и оригиналното, което ще прочетем за Ставри Калинов в книгата «Калинография»? Малко повече. Моя отговор е това. Малко повече. Какво повече? За какво повече? Не, повече от мен. Тъй като познанството с Калинов повечето е с медиите, така е с всичките хора, които работят изкуство, изобщо, които се занимават с изкуство, но в книгата е едно издаване, малко издаване. Малко повече за Калинов. А ти как схващаш тази книга? Като отрязък от време, в което си творил, в което си живял, или като отворен диалог с читателите? Не, малко повече да ме познават. Това е точно така. Отворен диалог? Не. Не е диалог, не. Една минута от Калинов. Тази книжка е една минута на Калинов. Книгата беше по-скоро опит във вид на диалог, на разговор. Един стремеж да се разкрие душевността на човека, който не се смущава от нищо. Нито от регламенти, нито от политики, нито от забрани. Човек, който твори когато играе, играе когато твори. Един хомо луденс. Ставри, много ти благодаря, че ми позволи да разкрия автентично това, което мислиш, без цензура, без никакви предварителни схеми и уговорки. Благодаря, благодаря. Що се отнася до самия грим, всяка жена трябва да открие своя собствен и индивидуален имидж. Тези думи на госпожа Ести Лодер, казани преди години, днес звучат по-актуално от всякога. Само преди броени дни козметичният гигант Ести Лодер откри своя първи бутик в София. Сега ви предлагаме специалния Public Relations филм, който нашия екип засне по този повод. На 26 ноември 1998 година групата компании Ести Лодер откри първия си бутик в България, в София на булевард Витоша 67. В него са представени три от най-известните марки на козметичния гигант – Ести Лодер, Клиник и Арамис.
По този повод в България пристигнаха госпожа Орна Нофарбер, вице-президент на компанията, господин Пабло Пиночет, директор на Estée Lauder за Европа, Фреди Калубрацус, гримьор на Estée Lauder и господин Пантазис Сарантис. При откриването лентата преряза господин Пиночет, а почетен гост на церемонията, както и на официалния прием, бе съпругата на столичния кмет, госпожа Алиса Софиянска. Открит този разкошен магазин на Бициани в София и какво предлагате на своите клиенти? Изключително сме доволни, че в новооткрития преди месец магазин предлагаме комплексно обслужване на дамите и господата, при това на, мога да кажа, ни доста атрактивни цени. Всичко, което ние предлагаме, покрива вкусовете на различна гама хора, мога да кажа. Тъй като в този магазин могат да бъдат намерени дрехи за бизнес дами, за коктейли, за всякакъв вид и род прекарване. Това е етажа за господата, техния нов подарък. Много така сме горди с всичко, което сме направили тук. Качеството е, може би, най-важното, но като предимство, може би имаме това предимство, че можем да предложим костюми марка Бициани номер 64, ето че дойдохме на най-уютния етаж в магазина. Етажа, на който предлагаме на нашите дами всичко необходимо за техния гардероб. Започваме да предлагаме вече нашите облекла за абитуриенти, като им предлагаме едно преференциално намаление от 10%. С новооткрития преди един месец магазин дадохме на нашите клиенти един прекрасен магазин и да им пожелая весела Коледа. Церемонията и промоцията, свързани с официалната премиера на Estée Lauder у нас, преминаха при проява на изключителен интерес от страна на мас-медиите и на всички водещи модни журналисти. Коктейлът в Шератон, даден от компанията, бе уважен от най-известните представители на обществено-политическите и дипломатическите среди, бизнес-структурите и артистичния свят. За коктейла бяха поканени да свирят Акустична версия и Хилда Казасян. Компаниите Estée Lauder са световен лидер в производството и маркетинга на висококачествени продукти за кожата, на грим и парфюмерия. Продуктите на компанията се продават в над 100 страни по света под известните търговски марки Estée Lauder, Clinique, Aramis, Prescriptives, Origins, MAC, Bobbi Brown Essentials, Tommy Hilfiger, Toiletries, Jane, Donna Karan Cosmetics и Aveda. Бутикът на Estée Lauder в София предлага пълната гама от луксозни продукти на тази прочута козметична марка. Продукти за кожата, декоративна козметика и парфюми в една интерактивна среда на така наречената отворена продажба, която позволява на клиентите да разгледат и изпробват всичко преди да направят покупка. Продуктите за поддържане на кожата включват станалите вече международни бестселери Frutan Extra, Advanced Night Repair, серията Renutrip за суха и зряла кожа и Verit за много чувствителна кожа. Представени са и продуктите за гримиране в пълния им състав, включително Fondue Tenet English Ten и Double Wear, червилата True и Indelible Lipsticks, сенките за очи Compact Disc Eye Shadows. Предлагат се и прочутите парфюми на Estée Lauder, като Pleasures, Beautiful, Knowing и White Linen. Бутикът предлага и продуктите за грижи за кожата и гримовете на Clinique, които са 100% без ароматизиращи съставки, тестувани за алергенно действие и създадени под ръководството на водещи лекари-дерматолози.
Представена е и мъжката серия Aramis, световен лидер в мъжката козметика и парфюмерия, както и Tommy, новият американски парфюм на Tommy Hilfiger. Вице-президентът на Estée Lauder, госпожа Орна Нофарбер, започва работа в компанията в края на 70-те години в Милано, в момент, когато цветовете в козметиката бележат своя бум. Причините, поради които постъпва на работа в Estée Lauder, са две. Първо, че тя остава силно впечатлена от начина, по който се работи в компанията, като група, цели и взаимоотношения. И второ, открива, че козметиката е много интересна област, а Estée Lauder е ненадмината в това отношение. Госпожа Анна Фарбер, заедно с господин Пабло Пиночет, директор на компанията за Европа, бяха любезни да споделят пред камерата и микрофона на предаването от Игла до конец с Любомир Стойков по Нова телевизия следното. Господа, днес открихте в България първия бутик на Estée Lauder. Какви са вашите предвиждания? Имате ли определена търговска стратегия по отношение на българския пазар? По какъв начин се готвите да го копирате, ако можем така да се изразим? Това е първата от нашите стъпки, с която целим да оглавим пазара. Тоест имаме предвид тук в България да излезем на сцената. Искаме да си зададем определена представа за страната ви, да почувстваме атмосферата, да покажем качество на продукти и обслужване, такива каквито ги представяме по света. Магазинът, който открихме в София, по нищо не се различава и като интериор, и като дух от нашите бутици в Париж, Нью-Йорк или Лондон. В България мисля, че най-хубавата изненада ще бъде нашият крем Advanced Night Repair, възстановяващ комплекс, както и останалите продукти от тази категория. Артикули, които мисля, че тепърво ще откриете. С такава козметика жените са без възраст. Следващият свят, който ще ви разкрием, е светът на нашите аромати. Имаме цяло семейство аромати, които са предназначени за различни моменти от живота, за различни случаи и облекло. И накрая, разбира се, цветовете, които ще намерите на булевард Витоша. Както казваме ние в Estée Lauder, 3 минути могат да променят живота на жената, ако използвате нашата палитра. Кога е било поставено началото на империята Estée Lauder? И какво бихте ни казали за самата госпожа Лодер? Империята Estée Lauder се родила от мечтата на самата Estée Lauder, която силно е искала да бъде кожен лекар. Имала е късмета, че в семейството си е имала войчо-дерматолог. Така че тя е имала не само мечтата, но и възможността да я изпълни, защото е притежавала рецептите на своя войчо-дерматолог. Тя е развила концепцията си за красота на базата на 4 основни крема и наистина се е превърнала в международна царица на красотата. Била е щастлива да открие съмишленици в лицето на двамата си сина и една чудесна снаха, с които са работили заедно. Всички те разбират потребностите на жените и правят всичко възможно, за да ги удовлетворят. Госпожа Нафабер, днес, докато разговаряхме с вас, вие казахте, че българката като менталитет е подготвена да приеме продуктите на Estée Lauder. Смятате ли, че тя наистина толкова лесно ще ги възприеме? И смятате ли, че това ще се дължи и на новото рекламно лице на вашата компания Лиз Харли? Абсолютно. Смятам, че българката има мислене на естет. А Лиз Харли е перфектен модел за всички жени, които искат да изглеждат добре. Лиз Харли не е просто модел. Тя олицетворява съвременната жена, която държи на естествената хубост, която има своята кариера, своето мнение и позиция. Тя е наш модел, но е и пример за радостта от използването на качествените продукти, продуктите на Estée Lauder. Да, сигурна съм, че нашата козметика е създадена и за българската жена. И по този начин тя е в състояние да се идентифицира с една Лиз Харли. Красива, интелигентна и завършена жена. Една от най-примамливите привилегии на всеки посетител, на всеки реален или потенциален клиент е специалното внимание, на което той се радва и особените грижи, на които е подложен. Като добавим към това и високо квалифицираните и компетентни консултации, можем да разберем още по-добре изключителния успех, на който се радва Estée Lauder в целия свят. Но нека да вникнем по-детайлно в дейността на бутика в София със съдействието на неговата управителка, госпожица Александра Бошкова и нейния екип.
Целите, които си поставяме с откриването на бутика Nesty Lauder Clinic и Aramis в България, е най-после да дарим и българската жена с възможността да си купува тази изключително качествена козметика от една страна и от друга страна най-после да я дарим с обслужването и консултациите, които заслужава. Компанията Nesty Lauder много държаха магазина, който отворят в България, да бъде такъв, какъвто са магазините им навсякъде в момента по света, новите им магазини, а именно продажбата да е от типа отворена продажба. Както виждате, няма никаква преграда между продуктите и клиента. Наричат го един от водещите лидери на световното гримьорство. Доверяват му се най-прочутите звезди на големия екран. Фреди Калубрацус е и личният гримьор на Орнела Мути и гримьор номер едно на Nesty Lauder. Пристигнал специално за откриването на бутика на компанията в София, той с готовност отговори на всички наши въпроси. Какво е качеството на козметиката Nesty Lauder? Най-доброто в света. С Nesty Lauder жените изглеждат красиви и здрави. Най-важното за нас е, че тези продукти са предназначени преди всичко за поддръжка на кожата, за да бъде тя свежа и здрава. Чак след това идва гримът на Nesty Lauder, който помага на дамите да изглеждат много женствени и изискани. А какво ще кажете за модерния грим според Nesty Lauder, който препоръчвате на жените? Много богат и луксозен. Модерни са дълбоките, многопластови цветове. Върху устните се поставя червило и гланс, които едновременно предпазват и ги правят съблазнителни, а очите се покриват с меки прозрачни сенки. Грим, който прави жените да изглеждат като бижута. Откриването на бутик на Nesty Lauder в София не е просто събитие от банално комерциално естество. Това е наистина празник за жените, които държат на себе си и на своята външност. Защото едното е неразделно от другото. Или както казва самата госпожа Nesty Lauder, нищо не състарява жената така, както неподходящото червило, тежкият фондютен и напудреното като с брашно лице. Ако сте в крак с модните тенденции и поддържате кожата си в максимално добро състояние, ще запазите младостта и красотата си за дълго. Може ли да помогне модата за по-бързото ни приобщаване към най-добрите постижения на съвременната цивилизация? Несъмнено, както с напредничавите си технологии, така и с формалните и естетическите си особености. Освен това и с ключовите думи – конкуренция, пазарна икономика, съизмерване с световните постижения. Една констатация, която се потвърждава не само от успехите на нашите дизайнери зад граница, но и от вниманието, което все повече ни се отделя от страна на най-авторитетните модни компании по света. Толкова за днес. Благодаря за вниманието. Симпатията е взаимна. Довиждане и всичко най-хубаво, скъпи зрители! Бакарди. Коктейлите на идващия век. La música.